Какво трябва да се случи, за да разбере обществото, че е имала премиер простак, охранител, шофьор на СИК, мутра? Какво трябва да се случи? Всички го знаят. Той постави толкова ниско нивото на търпимост на хората, толкова високо нивото на търпимост на хората, че в момента може би трябва да извадят някое зайче от тия чувалите с бюлетините, за да стане новина. Един чувал трябваше да има пълно касиране на изборите. Конституционният съд трябваше много бързо да реагира. Що от 10 януари, от 3 декември до 10 януари са броили, като са видяли, че липсват в 7 секции, защо Конституционният съд не сезира прокуратурата? От друга страна, що пък информационно обслужване сезира? За да попречи да влезнат величие ли? Трябва да се прочисти държавата от дребни мишоци, които служат на задкулисието. Това е истината. И трябва да има назидание. Трябва да бъдат наказани хора, трябва хора да входят в затворите, по-късно пред всички, за да има превенция. Иначе всичко минава и заминава. Сега няма да има виновени за това, че избори са касирани в България. За мен Кирил Петков, за да го снимаш, да му се възхищаваш, значи ти тотално не разбираш каква блестяща посредственост излъчва това момче. Той не знае къде се намира 3-4 година. Това не може да е лидера, който да казва: не на Пеевски, чакай, ти беше с Пеевски в скута. Аз, когато 10 месеца бях сам в Народното събрание, те си чукваха петички в парламента. Писали си, ко правиш, къде си, Пеевски ги публикува. Откъде ти имаш? Ти не стига, че си абсолютен тапак. Ами имаш някакъв авторитет да изглежда демократични хора, които ненавиждат Пеевски заради завладяната държава. Ти не си техния естествен лидер. Моето отношение към ППДБ е критично, защото те не могат да направят, да бъдат носители, да се съпротивляват срещу нещо, с което си биеха и умручета в парламента. Правиха Конституцията заедно. Аз стоях без стая и обикалях коридорите по 10 часа в парламента, докато Кирил си пиеше питието с Пеевски.